нямат край. Имам честта с единодушие да обява решението за учредяване на политическа партия Морал, единство, чест за прието. Честито на всички! Уважаеми българи, уважаеми учредители, днес се учредява първата истинска пробългарска партия в България – МЕЧ, която ще брани преди всичко националните интереси на родината ни. Идва края на безродниците в политиката. Идва края на служителите на посолствата на висши държавни длъжности в България. За мен няма значение какво мисли Москва, Брюксел или Вашингтон, ако не знам какво мислят българските граждани. Аз се интересувам от техния глас. Техния глас трябва и ще бъде определящ в решенията за бъдещето на България. Време е България да се управлява от държавници. Време е да изпратим останките от миналото на боклука. Време е да вдигнем гордо глава и да кажем, че нас не ни е страх от мутрите. Мутрите трябва да се страхуват от народа на България. Време е за меч. Да живее България!